Добро утро, скъпи приятели! Днес съм решила да ви изтегля карти за душата. Надявам се, виждате някакви леки промени. Ако не ги виждате, това също е добре, всъщност, защото не е толкова, как да кажа, рязка границата, но днес ще изтеглим естествено най-новите карти, маг картите на доктор Стояна Нацева. Така че започвам с първата карта за днес. Днес сме средата на седмицата, четвъртък. Отиваме всъщност към края, полека. И така първата карта. Повтарящи се неща. Ето, мисля, че предния път пак бях изтеглила тази. Това е карта номер 9. Ето сега ще я намерим. Така, бомбон в дланите. Ето, виждате ли го, бомбон в дланите? Дарът е символ на даването и на получаването. Когато даваш от сърце, ти изпращаш любов. Когато приемаш с благодарност, отваряш път за изобилие. Законът за даването и получаването, скъпи приятели, много пъти сме говорили за това. Една изключително фундаментална и основна тема на нашия живот. Следващата карта. Искам ми се по-различни карти да тегля, все едни и същи. Това знам какво означава, че явно някъде там трябва да наблегна. Защото ми се пада едно и също. Но то не е само за мен, то е общото поле. Аз ги тегля и за вас всъщност. Колко странна карта. Ето, вижте я. Разгледайте я хубаво. Ето сега ще видим коя е тя. Номер 17. Така. Зеленият пазител. Ето го. Зеленият пазител. Разгледайте го хубаво. Тази карта олицетворява природата, кръговрата на живота и връзката между смъртта и новото раждане. Тя ти напомня, че край няма, има просто трансформация. Всяка загуба е врата към нова форма на живота. Да, скъпи приятели, толкова ми се струва очевидно, че смъртта не е възможно това да е краят. Всъщност това е една трансформация от една форма, преминаваме в друга форма, но цялата тази природа, устройството на света, всичко, което е около нас, ако нямаше някаква специална подредба, трансформация и ново начало, кръговрат, всъщност ще да бъде един огромен хаос. А вие виждате колко мъдро е измислено всичко. Така че не е възможно това, което много хора си мислят, край, това вече е края. Не е края. Това е просто една трансформация. И последната карта, която искам да изтегля, интересно, тази ми се пада също за първи път. Ето вижте я. Това е като пясъчен часовник. Така го виждам аз. Ето сега ще ви я прочета. Така, карта номер 4. Счупеният часовник. Ето вижте го. Вижте го. Счупеният часовник. Тази карта говори за време, което е спряло. Понякога Вселената спира часовника в кавички, за да те накара да се вгледаш в себе си. Когато не бързаш, откриваш посоката. Да, скъпи приятели, когато не бързаме, откриваме посоката и аз ви пожелавам да намерите вашата истинска посока за днес и ви желая един невероятен, прекрасен и щастлив ден днес.